15 rupieni bliskie. Tak, Господи. Ja Tebi, Господи, molim Te za te ljudi, ki se obadili, da se molim za Te. Molim Te da se strava Rozalija i Kristina, Господи, ima nužda Tvoja promotvota, direktna traka na mesec. I smrti Arkela si, Господи, ima Tvoja demonka i ima Tvoja Kristina. Razvrši od prudi Kristina i da je zada ti bi radost Tvoja dom moliti. Otkrivi, Господи, причината, поради която се моли на доста Кристина. Открини тази причина да бъде премахната. И те молим за пълно и съвършено очистване на този дом от всяко нещо, което се оскърбява. Молим Те, Господи, за внутрена сестра Сенка, който с много висока температура, Любомир ли се казваше. Моля Те, Господи, свали температурата, аз съм свидетел. На един случай, когато на моя родина беше 41 градуса температура и като си помолих, докато дойде бърза помощ, температурата падна на 37. Амин. И си извиних на лекаря и селъкър беше ти въздъсен човек. И той ми каза, не се безпокой, понякога температурата може да се дигне за 5 минути и за 5 минути да спадне. Така можеш, Господи, и ти сега за 5 минути да свалиш температурата. Амин. Да бъде освободен. Да бъде освободен от изцелението, от заболяването. Господи, моля Те. Детските градини има заразна болест, която заразява децата. Ние те молим да се изпилиш до децата на България. Да, Господи. Молим Те, Господи, защото от някоя тая причина е крадени по детските градини. Живота на децата не е съобразно, както е необходимо да живеят. Та и мъдрост на учителите, мъдрост на директорите от детските градини и опазите на децата на България, опази и младежите от нова. Чуваме за увеличаване на коронавируса по крайбрежието, по морските градове и известна степен в София. Молим Те, Господи, дай мъдрост, да ние разбираме на народа ни, че това е Бич Божий за ония, които не се да се покаят. Да, Господи. И живеят разпусната. И за това те молим и дай на нас мъдрост, да ние разбираме как да живеем. Алелуя. За да бъде живота ни угоден пред Тебе. И никаква болест да не се е докосна до нас, както си ни обещал. Ако ходим към лицето Ти и се смиряваме, нито една болест, която беше напратена на Египет, няма да се докосне това. Амин. За това ни помогли да ходим трезви и пусни, да ходим според Твоето Слово, според Твоите заповеди и наредби. Молим Те и за страната ни, народа ни, Господи, и за земята на България. Опази България от катастрофални земетресения, от природни бедствия, от градушки, от урагани, от торнада, от наводнения и от вътрешни междуродовици. Господи, смири се от България и подари разумни и мъдри управници, които да престанат да се карат или други, но да помислят за благото и за доброто на народа. Молим Те, упази България от войни и други бедствия. Слава да бъде името Ти. Сега те молим и благослови това наше събрание и да го подиги в лични части. Амин. Бъди между нас, както ни обещава очищени. Бъди изпратен Святия Дух, който за всичко ще ни припомни, каквото Исус е говорил. Каквото Исус е учил.
слава. И ты души святые благословили, помиловали, утешили и целили, и спасили нас, и заповедили, и родовели. Аминь. Значи за Христина виждам една бесилка и такъв подобен на Дарт Вейдер, обесен на нея. Черен човек с плащ. Обесен. Вижда се отдолу, както виждаме, много как я увидя. А виждам и на децата и тия. Духовната война продължава. Знаете, децата, черепи, кости, петолъчки, не знам, пирава, ни само и само. Карат под профетия. 12-та песен. Хвалете Господа, о ви, укорените селени, небесни сили, ангели и синца, хвалете Господа. Хвалете Господа, о ви, укорените селения, небесни сили, ангели. Amen.
Ne.
чадата Божи и ангели да насрещно поеле безповеден, там ще получим си обещания. Разширяват своите ранилища и правят големи полите на дрехите си.
се обичат първо място богощарките и предните седалища в синагогите. И поздрави по тържищата и да им казват човеците: Учителю, Учителю! А вие не дейте се нарича учители, защото един е ваш учител Христос, а всички вие сте братя. И никого на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашия отец, който е на небесата. И наставници не дейте се нарича, защото един е вашия наставник Христос. Но по-големият между вас да ви бъде слуга, защото който превъзнесе себе си, ще бъде унизен, а който се смири, ще бъде въздигнат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето затваряте Царството Небесно пред човеците, защото нито вие влизате, нито влизащите пускате да влязат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето изпояждате домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молите, за това ще получите по-голямо осъждане. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето обикаляте море и суша, за да добиете един последовател, и кога получите това, правите го син на гената, дваш по-достоен от вас. Горко вам, водачи слепи, които казвате, ако някой си закълне в храма, не е нищо, но ако някой си закълне в златото, на храма задължава се. Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, златото или храма, който освещава златото. Също казвате, ако някой си закълне в жертвеника, не е нищо, но ако някой си закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, дарът ли или жертвеникът, който освещава дара? И тъй, който си закълне в жертвеника, кълне се в него и във всичко, що е върху него. Който си закълне в храма, кълне се в него и в оногова, който го обитава. И който си закълне в небето, кълне се в Божия престол и в оногова, който седи на него. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето давате десятък от гьомус, копър и тимьон, а сте оставили най-важното в закона – правосъдие, милост и вяра. Това трябваше да правите и онова да не оставяте. Водачи слепи, които комара прецеждате, а камилата поглъщате. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето чистите от панчашата и блюдото, докато вътре те са пълни с грабеж и направда. Слепи фарисеи, го чисти първо и вътре чашата и блюдото, за да станат чисти от вън. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето се обличавате на въросени гробници, които отвън се виждат хубави, а отвътре са пълни с мъртвешки кости и с всяка нечистота. Тие и тъй и вие отвън се показвате на човеци праведни, а отвътре сте пълни с лицемери и беззакони. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето зидате гробници на пророците, украсявате паметниците на праведните и казвате: да бяхме в дните на нашите бащи, не щяхме да станем техни съучастници в проливане кръвта на пророците. С това сами и против себе си свидетелствате, че сте синове на ония, които са избили пророците. Допълнете прочие вие вяра, мярката на бащите си. Змии, рогби, ехидини, как ще избегнете осъждането за гена? Затова ето аз пращам при вас пророци, мъдреци, книжници. И едни ще убиете и разнете, други ще ви чувате в синагогите си и ще изгонвате от град в град, за да падне върху ви всичката кръв, праведна пролята на земята от кръвта на праведния Авел до кръвта на Захария, син Варахи, когато убихте между храма и жертвени. Истина ви казва, всичко това ще падне върху този род. Иерусалиме, Иерусалиме, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените при тебе,
колко пъти съм искал да събера чадата ти, както кокошка събира пилците си под крилете и не рачихте, ето остава се вам домът ви пуст. Защото казвам ви, няма да ме видите от сега нататък, докле не кажете благословен идещият в име Господне. Амин! Амин! Божето седе. Едно предупреждение за фарисеите, за лицемерите, за фалшивите учители, за фалшивите служители и за всеки един от нас да не попаднем по тия горкост. И така на Моисеевото седалище са разядали книжници и фарисеи, които много говорят и нищо не правят, и нищо не вършат. Така е било по времето на Исус. Дай Боже, сега да не е така. Но те трупат заповед върху заповед, постановление върху постановление, а Библията казва, където има заповед върху заповед и постановление върху постановление, там цари беззаконие. Щом има много заповеди и много постановления, там непременно ще започне да цари беззаконие. Какви са малкото заповеди? Не кради. Няма какво да го усупва сега, че това е кража, че това е била, че това е присвояване, това не е присвояване. А има много заповеди и постановления и се краде поголовно. И учителите на народа казват, не, не, това не е кража, това е присвояване. Да, ма е кража. И нещо, което е много важно и за нас, за всеки ден от нас, когато вършим някакво добро, да не правим така, че да не видят човеците да ни похвалят. Фарисеите обаче са разширявали полите на дрехите си, на ръкавите си, правили широки дрехи да правят впечатление. Има една турска пословица, казва, на голяма чалма и на хорска малва, не обръщай внимание. Турците пък си правили много големи чалми, за да изглеждат техните фарисеи, нали? Така и фарисеите в Израел са се обличали така, че да правят впечатление. И обичат естествено първите места в нощапките, първите седалища в синагогите, поздравите по тържищата, като ги видят учители, учители. За съжаление, тия неща се случват и по църквите. Имахме един случай, когато се молехме Първа евангелска 83-4 година, дойде един човек, ние понякога оставахме до 12, до 1. Прибирахме се пеша после, нямаше такива превози. Той човек лезна при нас и казва, видях, че се свети, аз съм тръгнал да съм убил. Какво може да ме посъветвате? Ела тук, това правил ли си, това правил ли си? Той казва, ще ви обясня откъде идва. Моята жена е магиосница, занимава се с магии, магии за смърт прави, има много пари. Аз съм електротехник, Димитър се казвам, но тия магии понекога се връщат върху нас и ние, аз и децата, имат двама синове, имаше, нощно време не може да спим. Газът и разни животни, вампири, таласъби, мечки, тигри, лобове. Знам, че няма тигри, знам, че няма мечки. Обаче, като дойде, почне да се задушава и се чудим какво да правим. Вие ще се молим, направи това отричане, покая се, прие Господ Исус Христос, викам, има един, който ще те опази. И този човек се покая. Повярва. След това дойде и казва, абе, може ли да веда и жената и тя иска да се покае, да се откаже от тия магии? Дойде една така симпатична жена, никой няма да повярваш, скромна изглежда, че тази жена е магиосница и прави магизъм. Няма да повярваш. Обаче като дойде на вратата, застана така, е така настърни, всеки момент да избяга. И аз ви заповядай, тогава беше другари бехме, нали? Другарко, заповядай, ние тук в църквата магиотници не ядем.
Не се бой, тя се усмихна. Молихме се за нея и тя се поправи. Може ли да доведем и синовете? Може. Помня, че един се казва си Георги. Хубави момчета, около 20 годишни. Молихме се, всички повярваха. Започнаха да ходят на църква, отидат в една евангелска църква, но беха облечени скромно. Такива, той беше един такъв шаячен плат. Едно време имаше такива тъмно син шаячен. И пастирът им каза, вие сега на първия ред, ако обичате, идете отзад, защото ще дойдат едни американци и трябва, нали, тук да им направим места. И тия хора напуснаха църквата и казват, що в американци са по-важни от нас и не знам после къде отидат. Ето го това, ще дойдат американци да седнат на първия ред. И това го има по много църкви, първите два реда да се пазят за пастирите, за техните семейства, за дъщерите, за синовете. На какво ги учат? Тия пастири да ми отговорят те. На това да обичат първите места по синагоги. Първите столове по... Сега извинявай, Панчо, ама ти да не помислиш, че за това си на първо. Не, не, аз гледам записите. не мисля, че за това го правиш. Не, на какво ни учат? И тук има нещо, което не годуваме, ама какво да правим? Учители, учители. И по-надолу, отче или отец, никого не рече, отец Иван и отец Драган. Една сестра ви пише, аз съм писал в книгата от Германия. Мария Штур, аз съм приела брат Петър към мой духовен отец, мой духовен баща. Не може аз да съм духовен баща. Духовен баща е Господ. Господ Исус Христос, нашият небесен отец е баща на всички ни. Е сега, знам, че православните християни ще ми се разсърдат и казват, ама той е духовен отец, той е, нали, а пък протестантите ги наричат попове, нали? Поп еди кой си има. Поп също означава баща. На гръцки, нали? Поп е попе. Ама те се подиграват. Отче, отче, поп е попе. Но какво казва да се наричаме? Всички вие сте братия и сестри. Това е истина. Един е нашия небесен отец. Обаче, ние ще се молим и за тази молитва Отче наш. Когато кажем Отче наш, какво говорим, за какво мислим? За нашия небесен отец. Нашият Бог е нашият отец. Защо ми дава тия наставления Господ Исус Христос, за да ни научи да се смиряваме? А който от вас иска да бъде по-голям, нека да ви бъде слуга. И тогава той ще бъде по-голям. На всички да бъде слуга. Защото такъв е законът Божий. Който превъзнася себе си, ще бъде унижен. А който се смири, ще бъде въздигнат. И започва Господ да укорява книжниците и фарисеите и лицемери. Затваряте Царството Небесно пред човеци, нито вие седите, нито на човеците пускате да влязат. Как? Като поставяме условия. Ако имаш това и това, ще влезеш в Небесно Царство, ако го нямаш, няма да влезеш. Кой определя кой ще влезе в Небесно Царство и кой няма да влезе? Господ. Бог. Когато застанем, Исус казва, ще отдели козите от овците. Ще отдели и едните ще кажат, дойдете при мене всички вие, благословените от Отца. Защото гладен бех, жаден бех, нахранихте ме, напоихте ме, облекнахте ме, тъмница бех, помогнахте ми, болен бех, походихте ме. Господи, кога сме направили всичко това на Тебе? На един от тия малките, ако сте го направили, мене сте го направили. На мене сте го направили.
Да каже на другите, идете си от мене, защото гладен бех, жаден бех, болен бех, затвора бех, не ми помогнахте и нищо не направихте за мене. Ама Господи, ние ходехме всеки ден на църква, пляскахме, рипахме, скачахме там, викахме, лудувахме, ръкопляскахме, пеехме. Идете си от мене, вие, които вършихте беззакония, нито песните ви, нито молитвите ви, нито пляскането ви ще ви помогнат, ако вие ще вършили беззакония. Горко вам, книжници и фарисеи, които обикаляте суша и поле, за да намерете един прозелит, като го намерите, правите го, син на гиената, ваш по-достоен от вас. Знаете, че има такива, нали, апостоли, мисионери, които обикалят цял свет, но не да доведат някой човек при Христос, а да намерят свои последователи. Ние сме свидетели с брат Димчо. В Харманли се появили и апостоли и започнали да проповядат там на хората, започнали да се събират сестрите, вдовиците. Но тези апостоли казали, ами вие трябва да дадете курбан на църквата, да подкрепите, да ни подкрепите нас, да купите една свиня и когато идваме ние тук да ни приготвите баржоли или кюфтета или кебапчета, нещо да похапаме. Свинска работа. Събрали се сестрите там, пенсионерки, повече с мизерни пенсии, събрали пари, купили една 200 кг свиня. Заклали я там, нали, тия мъжете, наредили свинята и започнали да посрещат апостолите с баржоли, с кебапчета, с кюптеца. И апостолите започнали да се увеличават. Но яли пили цяла зима и накрая свинята се свършила. И жените казали на апостолите, абе братя, ние сме с мизерни пенсии, селски пенсии, нищожни малки пенсии. Не може и сега да събираме пари за нова свина. И започнаха да намаляват апостолите и накрая изчезнаха и ги няма. Няма никакви апостоли. За какво са ходили там и апостоли? За хляба и рибата. Една сестра ми пише от, не помня, от Северна България. Ако не стане член на нашата апостолска църква, няма да влезеш в небесното царство. Ние сме апостолска църква с 13 апостоли. И ако нашите апостоли не те благословят, не може да влезеш в небесното царство. Обикалят и търсят апостоли. Защо търсят? Защото търсят последователи. Или по-скоро. Няма нищо лошо да обикалят мисионери по света и да проповядват, но да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие. Ние сме свидетели с Димчо, един такъв пастир, отива в Турция, мисионер и се връща болен от рак. И когато започнахме да го питаме, това направили, това направили, да открием това е причината, той казва, аз не знам защо съм. Аз знам защо съм болен. Защото отслужих Господна вечера с плодов сок, с бисквити и солети. Защо го направих? Наредиха ми американци. Американците може ти да ме да се хвърлиш под влака. Ти се хвърлиш ли под влака? Ами какво да правя? Аз отидох там на техни разноски. На техни разноски. И за съжаление, когато имаше вече възможност да се покая, да поговорим на хълта, като ви брати и сестри, пастри, о, как ти бе, какво правиш?
И ние си тръгнали с Белтин, чуй да скоро след това научихме, че е починал. Ходиш, мисионер, да лъжеш хората. Нека да се разбереме. Ако се молите за плодовия сок, Бог да го благослови, той ще бъде благословен. Ако се молиме за солети, за бисквити, за торти, за палачинки, Бог ще ги благослови. За паници, Бог ще ги благослови. И те ще бъдат осветени. Но да обслужат Господната пет, с баници, с палачинки, с солети, това е светотатство. Това е пренебрежение към Христовата кръв, към Христовото тяло, към жертвата на Божия армия. И няма начин такъв човек да не бъде, да не бъде поразен от Божия гняв. Затова внимавайте какво служвате, какво правите или как пристъпвате към причастието. Дали с пренебрежение, а какво толкова, или страхопочитание. Дойдеха от Канада едни специалисти, Стефан Кайдарски, брат Петре, осигуряваме ти заплата, квартира, пътни, джобни, всичко, достатъчно пари. Ще дойдеш в Канада и ще проповядаш. Какво трябва да проповядаш? Против католиците. А, това ли да проповядаш? Какво щеше да стане, ако бях отишъл да проповядам против католици? Ами щеше да стане това, което стана с Стефан Кайдарски и ми умре. Не може да ходите по света и да проповядате против Той и против Бога. Какво трябва да проповядам? Евангелие. Христовото Евангелие. Нищо друго. Това е, което трябва да проповядваме. Какво обикалят яховисти на лево и на дясно? И проповядват. Търсят последователи. Може да се влезе в небето и без Исус Христос. Няма да стане. Няма да стане. Не може да се влезе без Исус. И тук който се закълне. Сигурно сте чували, Бог не живее в храмове, сътворени от Бога. А вижте какво казва Исус. Който се закълне в храма, кълне се в него и оногова, който го обитава. Кой обитава храма? Божия Дух. Господ е на всяко място, във всеки храм. Когато ние се молим и тук, Той е тук. Ние не го виждаме, обаче Божия Дух е тук. И затова много е важно и изобщо да не се кълне. Господ казва да не се кълне. Но ако някой се кълне, на всяка цена трябва да изпълни обещанието. В Еклисиаст се е записано. Синко, защо ти е да разгневяваш Божият ангел? Да обещаваш нещо и да не го изпълниш пред Бога. И всеки, който обещава нещо и даде оброк пред Бога, трябва да го изпълни. А всички християни, когато се кръщават, обещават, че се отричат от Сатана, отричат се от Антихриста и обещават да предат живота си на Отец, Син и Светия Дух, да бъдат кръстени с Негово име. Когато започват да отстъпват и почват да се кланят на Антихристите, какво става тогава? Нарушават оброка си. Вижте, бехме преди, Димитър се казваше болен, получил инсулт и го питам, чел ли си на партията така? А клел ли си се на партията да бъдеш верен? Не може без клетва. Не може без клетва. Ето те, комунистите, нали не вярват в Бога? А защо искат от той, който ще става член на партията, да се закълне, че ще бъде верен на партията, че ще служи на партията? Значи те вярват, че клетвата има сила. А християните, отиваме при една робка, нали, циганка, робки, полна от рак. Кълнеш, о, да се къде учиш. Още да се откажеш? Не мога. При нас вика циганите, клетвата е като добър ден. Ще умреш, бе, жена. Ще умреш. Трябва да кажеш, отричам се от всички клетви. Не мога да се отрича. И умря.
и умря, и може да се отрече от мене. Да не се кълнем, нали, но и да не кълнем другите. Да не ги кълнем, това ще стане, това ще случи. Горко вам книжници и фарисеи, лицемери, защото чистите отвънка чашата, варосвате се отвънка, белосвате се отвътре пълно с грабеж и неправда. Слепи фарисеи, но чисти първо отвътре чашата и блюдото, за да станат чисти и отвън. Той, който има чисто сърце, който има кротък дух, има мир, това нещо се показва и върху лицето. А погледнете какво става с хората, да не говорим и всеки ден си сблъскваме с хора, най-жени, настръхнали, гледат мрачно, готови са да те пребият, да те наругаят, да те изпреварят, да те бутнат. Горко вам, книжници и фарисеи, задето се оприличавате на варосани гробници. Отвънка сте белосани, варосани, чисти, святи, а отвътре мъртвешни кости. Това се отнася за нас. Какво е вътре в сърцата ни? Това го вижда Господ. Отвънка може да сме много любезни, много учтиви, много внимателни, а вътре да кипим от гняв и от злоба. Но Господ вижда всичко това. Тъй вие отвън се показвате на човеците праведни, а извътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Двуличие, лицемерие и беззаконие. Молите си, една сестра се обади по телефона, моля ви се, молете се за децата ви. Аз съм евангелска християнка, израсна към църквата, обаче един е изсилен на 18, други на 16 години, казвам, майко, няма да ходим на църква, омръзнали да гледаме и да слушаме лицемерие. Да гледаме и да слушаме лицемерие. И затова те децата усещат нещата. И затова да се молим и за тия деца да си намерят приятели, брати и сестри, където да ги приемат като такива, като брати, като сродници. По-натал Исус обвинява лицемерите, че те се хвалят и казват, ако не бехме. Ако ние бяхме по времето на бащите ни, нямаше да убием пророците. Нямаше да участваме в убийството на пророците. Исус ги обвинява, че точно по този начин те свидетелстват против себе си, че са синове на ония, които избиваха пророците. И днес има такива, които казват, ако не бехме, ако ние бехме на по времето на бащите ни, нямаше да избиваш, нямаше да избиваме свещеници и пастири. Нямаше. И така свидетелстват, че са синове на ония, които избиваха свещениците и пастирите. Вместо да се покаят и да кажат, почитам баща ми, защото ми е баща, но се отричам от телата му. Отричам се от телата му. Молехме си за една сестра дълго време. Тя беше обладана и не получаваше освобождение. Майки си самоуби. Тогава отидах да спя в техния дом, беше някакво село Родомишко. И през нощта сънувах, че много свещеници стоят там пред техния вход, облечени. И нейният съпруг ми каза, че е там, на някаква поляна в планината, са събрали свещениците от целия Радомирска околия и по най-жесток начин са ги избили и нейните деди, там и прадеди са участвали в това убийство на свещеника. И хората се чудат откъде им идва. Ами идва им от някъде. Идва им.
И какво трябва да направят? Отричам се от делата на дедите си, от тия, които са посегнали да убият Божи служители. Отричам се, ако искат те да бъдат освободени. А, вие поповете се го заслужава, вие пастирите се го заслужава. Ако четете в последния брой, т.е. предпоследния, май беше на един човек, братска любов, има доста описано за Харалан Попов. Еми тия, които са го тормозили Харалан Попов, техните деца и внуци, мислите ли, че ще бъдат благословени? И то не само Харалан Попов, там е било пълно. Белян е било пълно с православни католици, имало такива монагини католически. Прочетете изтезават заради вярата и ще видите. И сега тия изтезатели и мъчители, и техните деца, и ето ги тука. Ами ние нямаше да го направим. Отричайте се от делата на бащите си, ако искате да не погинете, защото Господ казва, до четвърто поколение ще наказвам децата на ония, които ме мразят. Пророци, Исус никого не е оскърбил, Исус не е бил друг, Исус не знам какво. Сми, рожби, ехидни, кашни, свегнито сърдем за вьената. Вие, които избивате пророците, мъдреците, ексидците, едни от тях ще разпънете, други ще ми чувате по синагогите, а ще изгонвате и някой от град в град. Имаше ли такова нещо? Имаше. Много пастири бяха и селяни от София. Четех там, не слушах, по телевизията разпитваха роднините на пастир Дяпко. Съселени са го с някакво родоби, някакво ихтиманско село. Не дават никой да ги посещава, гладуват, мизеруват. Само казват, ихтиманата на Дяпко казва, от време на време идваше един брат християнин, да ни помогне, да ни донесе брашно или нещо друго. Всички ни забравиха. Всички ни забравиха. Обаче какво ще се случи на тия, които са избивали свещеници, пастири, учители, християни, активни християни? Ами кръвта им вика за отмъщение. Всичката праведна кръв ще падне върху това поколение. И сега тая кръв пада върху това поколение. Ако четеме какво е ставало в Украина, в Русия, колко камбанарии са потрошени, има някаква информация, 66 000 църкви са разрушени. 66 000. И колко християни са избити. И тая кръв вика за отмъщение. От кръвта на Авел до кръвта на Захария, син Варахия, когато убихте между храма и жертвеника, тогава Исус обвинява тия фарисеи, които са убили, предполага си, че това е бащата на Йоан Кръстител. Захария, нали? Знаем и от Евангелите, че Захария беше бащата на Йоан Кръстител. Те са го убили. И когато са го убили, нали, преданието разказва, че Йоан е избягал в пустина, за да не го убият и него. И вие знаем от Евангелите, че той е живял там в пустинята. Ето ги тия убийци, за които Исус казва, че ще бъдат горко им. Защото ето идват дни, когато всичко това, цялото това пророчество ще се стовари върху главите. И то се стоварва колко към 70-та година, 33, след 40. Още 37 години. След 37 години,
Тие предупредени се стоварат врху главите на фарисеите, на садукеите и целият Иерусалим бил съсипан, разрушен 1 милион, според свидетела Йосиф Флави, който е записвал всичко това. Около 1 милион и 100 хиляди евреи са били избити, голяма част от тях са разпънати на кръст. Тие, които са викали разпни го, разпни го, са получили същата съдба. Или са разпънати на кръст. Думите на Исус се изпълниха пророчество, ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. И нейната кръв ще бъде пролята. А нейната кръв означава на тях самите или на децата им до четвърта рода. Иерусалиме, Иерусалиме, колко, който избиваш пророците и с камъни убиваш братените при тебе, колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си от крилете, а не рачех те. Ето, оставя се вам да върви пуст. Тая присъда на Исус се изпълни след 37 години. Йерусалим запустя за около 2000 години. Беше тъпкан от езичници, от различни народи. Защото казвам ви, няма да ви видите от сега нататък, докле не кажете благословен идещият в име Господне. И така, ако искаме да бъдем благословени, трябва да благославяме идещият в име Господне. Следващата глава Исус ще каже какви са нещата, които ще се слушат в второто идване на Господ Исус. Ще ги разгледаме заедно с 13 глава от Марко и тук и там, да видим дали проповедниците на двете грабвания са прави или проповядват ерес, защото има 50 проповедници, които казват, че има две грабвания. Грабване, две възкресения. Възкресение номер едно, грабване на църква. Наистина ще има две възкресения на праведните и след това общо възкресение за целия свят. Но не е така, както те го проповядват, че първото възкресение, грабването на църквата, преди голямата скръп. И тази скръп, тя си идва. Тая COVID, където измериха 20 милиони, какво е това? Ето, то идва, тая скръп идва. Тая есен сега очакват, че вече са започнали пак да се увеличават. 900, днеска са 900 болни в София. Какво пачва? 900 са днеска болните в София. 900? 900? Увеличават се. Вчера беха 500. Пророчествата, които Господ предупреждава. Какво мога да ви кажа? Това, пазете се от греха. Греха е това, което ще ви ще отвори вратите и на COVID, и на други заболявания. Пазете се от греха. Пазете се от греха, защото той отваря вратата не само за вас, но и за децата ви, и за внуците ви. Когато бабата и дядото вършат грехове, внуците страдат. Внуците патят. И те плащат. И затова бягайте от греха, спасявайте се от тоя опак род. Ако имате някакви въпроси към всички тия, горко вам, горко вам, да ни пази Господ, да не стане така, че да каже и на нас, горко вам, които се събирахте, проповядвахте и вършихте неправди и беззакони. И взимахте страната на беззаконниците, затова внимавайте с тия политики, защото много са хитри политиците, предлагат и велики работи, обещават,
Я взимаме страна на некой такъв хитрец и после оказва, че ни е излагал. Или я ставаме съучастник. Така, има ли въпроси? Ако нема, да се молим. Да. Кажи, ела по-напред. Благодаря на Бога. Благодариш на Бога. Да, чувствам се, да. Добре. Слава на Бога. И аз благодаря на Бога. Малко по-добре са краката, но все още съм немощен. Надявам се. Започнах да добех сега няколко дни на село, да и да правя гимнастически упражнения надолу, наляво, надясно, да потичам малко и краката започнаха да изслужат по-добре. Но започнаха и да ме болят. И много ми е добре, като си легна. Разбирате ли. Обаче това означава, че още повече за болят, като продължавам да лежа. Но интересно, зачетах сега една книга на някаква русиня, която казва, огледайте се, ако имате градина и вижте, че точно във вашата градина има бурели, плевели, които вие ги скубите и ги бърнете на буклука. А те са лекарството точно за вас. Лекарството точно за вас. И аз започнах да оглеждам. Сам се появи един лешник и порасна голем. Голема, и сега чета там, в тейната книга, листа, пъпки от лешник, за какво ли хубав, за крака, за кости, за стави, други бурени. За първ път виждам, сега да съм на 88 години, но не съм обърнал внимание, че картофите като цъцът отгоре образуват плодове. И тя говори за цвета на картофите, колко е полезен за здравето, за черния дроб, за не знам какво. Цвета на картоф. Никой не го бърса за нищо този цвет. Много трябва и много сърце, за не знам какви. А то е в градината, но ние не го обръщаме. И други, най-различни. Всичко, което Господ е направил... Господ ги е направил. За всяка билка, тя се е занимавала, жената много време с тия билки. И... Но тук искам и да ви предупреда, че имах едно предупреждение, че окултистите и даровистите в България също ще употребяват билките, но с коварни намерения. Затова трябва да внимавам. Кой? И леко. По-добре идете в билковия магазин, трябва ви примерно някаква билка, дайте ми тая билка, пийте си я без тия нахари, какви бяха другите там. Екстрасенси, учители. Хомеопатите използват също. Хомеопатите използват понятията... Да, защо използват билки. Да, латинските наименования на билките ги слагат на... Набират ви, много внимайте, питайте дали тия билки са хомеопатични лекарства или питайте. Дори за бебета... Каже моята лекарка, която знае, че съм... За мен? За мен. А? За мен. Вика, да ти изпиша ли едно хомеопатично лекарство? Викам, ти знаеш, че аз хомеопатични лекарства не пия. А ме питам, не знам. Към него, що да ме питаш? Те са окултни. Занимават си с махалото, ги питат. Така че внимавайте. Тая билка за какво лекарство се употребява? Махалце и махалцето показва за това. Това не участва. Дори за бебета правят хомеопатични лекарства. Да? За бебета? Да, добре.
За бебета правят хомеопатични. Всичките бързат се меси. Ами да се молим тогава. Пойте, казвай. За Ели, за работа, да се помолим така, за мир. Искам да прославя Бога за... Не чувам. Да прославя Бога и за моите крака. Ела тук, ела тук да се чува. За моите крака понякога са добре, понякога зле. Абе, моите крака да са добре, прославяй. Като не са добре, са плакай. На моменти различно е. За това, че имам един... И освен по краката някъде други обриви имаш ли? По тялото някакви обриви? Не. Само по краката. Да. Аз ходих днес на кожен лекар, тя каза, че е дерматит. Какво ти каза? Ела по-близо. Някакво възпаление, кожно дерматит, така каза. Дерматит? Да. И да отида и за вените ми изписва за съдов хирург, да отида и при такъв, защото съм зле вените. Ще ти молим за твоите крака. Да. Искам и да кажа, че когато беше брат Илия Миланов преди една-две седмици тук, той говори за синузит, как Бог го е излекувал и аз тогава се усетих наистина, че имам облегчение от тогава, защото и аз имам хроничен синузит. Знати синузит? Да, мина ми. Почвам да дишам спокойно. По-спокойно. Слава на Бога. Еми и аз съм някои неща, Господ ги открива. Ако има други, е много е как си. Аз съм, по-добре съм. По-добре. По-добре съм. Добре си, имаме други. Анастасия, добре ли? Само да кажа нещо. Искам да благодаря, значи преди месец и половина дава обележка да се молиме за малко си за нова работа и Бог му даде, той има нова работа. И е доволен и сега да се молим и за мене за работа. Имам нужда. За работа? Да. Ще се молим и за Ели за работа. И ще се молим и за Антуанет за работа. За други, които са за работа. Бог да ви. Токо сне. И се молим и за Любомир с висока температура, кюри и ситуацията. Аз искам да благодаря на Бога за Иго, малкия ми син, който не можеше той като пие и като пуши до 2-3 часа през нощта, и не може да, и да иска, не може да се става, аз го виждам и го усещам. Скандали, разправи, скандали, разправи, но той не може да стане. Мои непрекъснато продължава да се моля Бог да му даде сили, Бог да направи така, че да може да става, както се грижи за семейството и за себе си. А и така доста време до сега съм се молила и благодаря на Бога. Това си директно чудо, което той започна да става по-рано от нас. Той не може след 2 часа, 3 часа, тогава да става, 4. Сега почна да става по-рано и почна и да работи там на едно място. Е, слава Бога. Това е чудо от Бога, благодаря на Бога. И да се молим Бог да го освободи от алкохола, от цигарите. И всички да думаме да ги освободи от цигарите, от алкохола, от моя дом. Бог знае. Да, да го пожелаят, да го осъзнаят, да го пожелаят всичките, които правят това. Добре. Да си мисля, че е нищо. Господи, слава да бъде и мисля ти. Идваме при теб с нашите проблеми, с нашите болести, с нашите мъки и страдания. Молим ти, Господи, и за тия, които са поболни, че те легла, да си изпилиш на тях. Да. Молим ти за пълно и царение на брат Ивайло, сина брат Сонка, благодарим ти, че не е изцари. Благодарим ти, че здраве тук е добре. Благодарим ти, че здраве Кинка е добре. А молим ти за сестра Цеска, Господи, помилвай я, благослови я и цари я съвършено. Амин. Благослови, моля те, Антуанет и Иво, помилвай ги, Господи, освободи ги от алкохола. Амин. Направи да се погнузят на алкохола. Амин. Молим ти за брат Василий, изцери краката му. Амин. Възстанови, ставите костите, краката му, Господи, помилвай го. Милост, Господи, за уния, които са по домашните легла, брат Павел,
той ще се влошава повече, ако не става и не се движи. Затова открий ми се директно на него всички съдища и видения са Твои. Открий му се, говори му и му кажи, ставай и движи се. Господи, преди много години, когато бех отровен една зима, аз чух един днешен глас, който каза, ставай, излизай навънка и се движи. И аз станах едва-медва, отивах на 100 метра и легнах в снега, върнах се на другия ден по-далече и така. Продължавай да се движиш. Живота ви движени. Моля те и Павел, Господи, говори му директно. Да излиза, да се движи, доколкото може, и стаята да се движи, да не се залежава. Молим те, Господи, за сестра Розалия и нейният кръст е много голям, Господи. Милост за Кристина освободи от тия бесове, които я карат да самоубива, да скача от прозореца. Дух на самоубийство, дух на убийство, напускай територията на тялото, духа и душата на Кристина. Амин. Господи, моли ми те, ако има наследствена обремененост, Твоя дом, покри всичко с Твоята кръв. Амин. Покри всичко, Господи, и освободи това момиче от тия нападения. Ако е вързана по някакъв начин от магиосници, разчупи магиите, унищожи клетките, направи магиите, нищожни и освободи този дом. Ти си освободителят на духовните роби. Господи Исус се освободи. Милост, Господи, за Любомир, който е с висока температура, внука на стра Ценка, свали температурата и цели го от настинката, помилвай го, благослови Ценка и Емил и целия им дом и родни, синове и внуци. Господи, помилвай нашите родини и близки, моля се за брат Димчо, защити го, пази го в работата. Господи, опази всички наши брати, стри християни, които изповядват името Ти и техните колеги се наежват срещу тях, настройват се, мразят ги, ходят ги, подиграват ги, сили давай да не се поддават на изкушенията на лукавия, но да претърпяват, за да наследат и благословенията, които Ти си обещал от родния, които изповядват името Ти пред този преживоден и грешен свят. Моля Те, Господи, да благословиш Ели, Евдокия и други брати си, които са без работа, и да им помогнеш им, да си предложиш най-подходящата за тях работа. Амин. Този град, Ти виждаш всички свободни места в този град, помилвай ги и благослови ги с труд, с работа. Моля Те и за тия брати, за Евгений, за Ели, за Николай, за Светелина, за другата Светелина. Моля Те, провести Господи да срещнат и други наши брати и сестри, които искат да се омъжат, да се оженят, да срещнат подходящи другари и другарки, да създадат здраво семейство, здрави християнски семейства, от Твоя благослов, благослови Господи, брат Николай, пази го с тази кола да не погуби душата си, той него посрещи с подходяща другация да се укроти, да създаде добро и здраво семейство. Също се молим и за брат Евгений, помогли му да си намери подходяща другация, да се ожени и той да има семейство. Молим те за семейните, да има мир в домовете. Амин. Господи, помогни на сестрите да се покоряват на мъжете си, така както Ти си заповядал Словото, за да има мир и спокойствие. Амин. Помогни и на мъжете да бъдат по-внимателни към съпругите си. И така да има мир по християнските домове, защото мнозина се оплакват, че няма мир в дома им.
за празни неща се карат и се разправят. Тие спорове да престанат, Господи. Милост за брат Пантелей, за Теменушка и Церия съвършено. Унищожи всички ракови клетки. И тя да бъде напълно здрава. Благослови Сина и ми опази го от изкушенията и съблазните на този свят. Молим Ти за брат Мирослав, Господи, изцели крака му. Премахни болките, Господи. Въпреки, че той тръгна по пътя на медицината и на лекарите, Ти си мощен и силен да калцираш мястото и да няма нужда от допълнителни химиотерапии и отрови да се вливат в тялото му. Укрепи здравето и силите му и помогни им това семейство да бъдат твърди и да не се подадат на ереста, на второто кръщене, което ги вкарва от проклетия. Молим Ти, Господи, да благословим брат Димчо и неговия дом, сестра Диаскана и цари Ивани, цари учители, ремахни пердето, благослови баща му, брат му, мъка му, всички. Ги опази от коронавирус, от настинки, от заболявания. Молим Ти, Господи, за майката, Снежана, на Норчето. Днес са я оперирали, оперира се и жлъчката. Операцията е сполучлива, да се възстанови напълно. Баща е с високо кръвно и той да се възстанови. И тя самата да бъде съвършено развързвана и освободена от всяка лъжа на лукавия. Господи, помилувай тия, които на Тебе се надяват, благослови и моята сестра, укрепи здравето и силите й, и цели тялото й, премахни всяка болка. И помилвай я, Господи, смили се на всички Твои люди, благослови Панчо и дома му, брат Тодор, брат Витър и семейството му. Брат Иван и дома и семейството му. Ели и сестра и децата и Вяра и Павел. Бойка и цели краката на Бойка, Господи. И цели от всяка болка и от всяко страдание. И цели всички Твои люди, сестра Ефирия, сестра Мария, благослови ги, помилвай ги, Господи. Молим Те и за малката Анастасия, за баща й, майка й, баба й, родините й, помилвай ги, пази ги, Господи, слава да бъде за Ти. Тие, които ги няма, искат да дойдат, но са на работа или по друга причина, там, където са, докосни ги и благослови ги и помилвай ги. Амин. Дойди, Душе Святи, сега между нас. Ние вярваме, че Ти си тук на това място, това осветено място, Ти обитаваш този параклет. Амин. Защото тук се призовава Божието име. Да, Господи. И мили сега от Тебе до главите ни, до петите ни, изпълни лица силата си, Душе Святи, и изцели и премахни от нас всяка болест и всяка немощ. Амин. Моля Те, изцелявай синузити. Амин. Премахвай главоболия. Амин. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай гърла. Амин. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай бели трубове. Амин. Изцелявай черни трубове. Амин. Изцелявай жлъчки. Амин. Изцелявай панкреаси, изцелявай стомаси, черва, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай сухожилия, изцелявай мускули, изцелявай кожни заболявани. Алилуя! Алилуя! Господи, изцелявай! Благодарим Ти, тук си Господи, благодарим Ти, че ни изцеляваш, благодарим Ти, че ни утешаваш, благодарим Ти, че ни ръководиш и пазиш. Молим Те да пази всички наши брати и сестри, които в момента пасуват по пътищата, които в
пътуват по въздуха, които пътуват по море, живи и здрави да се прибират. Молим и Евдокия и Сирия съвършено, Господи, от тая болест да не остане поменут. Тая болест трябва да бъде съвършена и царена. Господи, помилвай ни, благослови ни. Моля те, отиши, брат Георги, сестра Христина е преминала, починала е. Господи, майчица е. Аз вярвам, че трябва при Бога, но Той се раздей с майка си, отиши го. Господи, помилвай всички Твои люди. Молим те за всички Твои пастири, учители, свещеници, митрополити, патриарха на България. Е с болен крак и цари в ръката му, Господи, помилвай го. Папата е с болен крак и цари в ръката му, Господи, помилвай го. Папа Франциск, молим те за митрополити, за свещеници, за настоятели, молим ти за двамата свещеници, които служат в този параклис, благослови тях и децата и семействата им, пази ги и помилвай ги. Господи, благослови и помилвай ни. И като благословиш и цариш всички Твои люди, смили се и над мене грешника. Господи, благодаря Ти, че наистина, напоследък чувствам, че краката ми заякват, но и това болки по ръката. Ако тези болки идват поради клетви на магиотници и заклинатели, както е писано в Словото Божие, стрелите им, наши жените им стрели, да не докоснат краката ми, но да се върнат на техните крака, на техните тела, за да се спасат душите им. Господи, подозирам, че нещо заливат стъпалата на Първа евангелска, където ходим в събота. Вече няколко пъти при стъпането по стъпалата усещам подежи в краката и затова те моля, ако там заливат тия стъпала, магиотници с мъртвешка вода или нещо друго. Господи, върни клетките им на краката им, върни клетките и забиди телата им, за да се спасат, да се опомнат, да дойдат на себе си, да се покаят и да спасат душите. А който мина през тези стъпала, ако има такава вода, да не се докосва до стъпалата ни, до телата ни, до душите ни и до духовете ни. Очисти душите ни, духовете и телата ни от всяко враже присъствие. Да се разпръснат всички болести, зли или чисти духове. От телата ни, от душите ни, от сърцата ни и от домовете ни. В името на Исус. Молите, благослови всички наши сродници. Помилвай ги. Привличай ги към себе си, спасявай ги и изцелявай ги, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син е научил Отче, Свят и Праведник. И като се молим и заказваме. Отче наш, кой си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоя воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нас днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, Роден, не сътворен, един усъщ.
Дева Мария, и сам човек, и прераснат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Комуто се поклоняме, и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, Бернат Свята, Селенска и Апостолска църква, изповядвано кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седиме, ако има благословение. Ако ви се появят някакви огриви, възможно е през кожата се изхвърлят различни отрови. Ако сте яли нещо неподходящо, може тези токсини да се изхвърлят чрез кожата. Имайте предвид, че каквито и мазила да ползвате, тези мазила запушват кожните пори. Така че е по-добре да се пости, отколкото да се мажете с каквито и да е лекарства. Не казвам, ако вярвате, го правете. Но ви казвам, че порите се запушват. Така. За Христина в началото първата молитва видях едно бесило, на което имаше обесен черен човек, подобен на този магиосника от Междузвездни войни, Дарт Вейдър. И второто, което виждам, е, ами аз и в събота имах Дарт Вейдър, но не. Пред Розалия стои едно малко такова кафяло, светло кафяло кученце и я гледа. Нищо друго не прави. Само седи я гледа. Така, за Димчо. За проблемите с неговите колеги. Виждам един оркестър и един диригент, който дирижира и оркестъра свири. Може би трябва да хваление. А за неговите роднини виждам едно хоро се играе. Може би трябва да се събирате, да се радвате, да се веселите повече. Така. Молитва за различни видове болести. Видях, че летя една бяла птица, която е някаква по-голяма, но не знам точно каква птица е. Но е бяла. Така, за тебе, брат Петре, виждам, че се качваш на един бял кон. В момента те виждам, в който се качваш на коня. Така. Една конска сила, просто ще ми даде. Да. Не казва, как, не казва как се качваш. Качва се нормално. Как? Какво значи то? Интересно, интересно е, че няма коня, нямаше седло. Седло. Обаче, не, има много случаи, даже значи, теди... Няма стремя, няма стремя, не можеш да стъпиш на стремя. Е, може да му е помогнато някак. Има хора, не, има... Като прабалтите скачат на коня отгоре. Има... Покорен. Има треньори на коне, които, например, не ползват юзди, а ползват някакви леки такива въженца и не им превързват главите и другите. Не им слагат, и дори в езика не им слагат, ами по някакъв по-особен начин ги тренират, за да могат да ги яздат. Облегчено, както щастливите кокошки. И когато се молихме с молитвата Отче наш, виждам един войник, който свири на нещо като фанфар или друго духов инструмент.
прославяме Бога, когато се молим с Отче наш, прославяме. Бог да ви благослови. Да се свети името ти, да дойде царството ти това. Така че молете се с тия молитви, Отче наши, особено с символа на вярата. Сутрин, ако искате да ви върви, да. Вечер, ако искате да спите спокойно. Те са, според един руски архиерей, мощно оръжие против магиосниците, против ересите. Ако някой има друг видение, откровение, понекога Емилия има видение и се притеснява и после на вратата ми ги казва. Ако имаш някои откровение, казвате ги пред църквата, не на мен. Добре. Преди да стигнем до Отче наш, не запомних какво се молиш тогава. Пак за Господ беше в така по-общ план. Облаци обаче, цветни облаци. Свет, такова сини, мастилено светло сини. Цветове. Да. Облакът цветен. Иначе обикновено са така, нали, бели на синия фон, а тия бяха. Има такива. Не като дъждовните, по друг начин. Има такива случаи, аз чета и някои такива откровения, когато за първи път помазах Цветанка Харизанова от Герма, къна, жената да не предпочне, имаше видение. Стаята се изпълнена с виолетов облак, виолетова светлина. Некъде четех тук пак за някои царени, че над него се появил някакъв другия свет, какъв беше, който на виолетовия. Нека пак светен облак. И човека оздравява. Може би това са някакви символи, Господ ти показва, че е там. А такъв облак няма, нали? Да. Имаме само бели и тъмни облаки. А това означава, че има някакво присъствие. Присъствието на светието, присъствие на ангел, който върши тия изцеления. Така че и сега явно усетихме по едно време, нали, че ни докосна святието. Дойде сила. И тази сила е присъствието на святието. Тук е. Тук е, когато аз съм ви казал една сутрин. Като бех болен. Преди от Прокоп Плевоника. Господи! И чух. Ама ясен мъжки. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ми. Алилуя. С родовете ми. Слава с църквата му на това място. Амин. С град София. Цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. По нови срещи. Господа да бъде. Амин.